Ни връща в София. В столичния квартал Овча купел липсват достатъчно места, където децата да играят през лятото. Майки се оплакват, че в нито един парк няма детски съоръжения. В един от тях миналата година започнало изграждането на детски площадки, но строителите са изчезнали след изкопаването на дупките. Вместо детски площадки, в парка на Овча купел има дупки пълни с камъни. Тези ровове, които са тук зад мен, може да ги видите, са изкопани миналата година, ако не се лъжа, края на октомври. До момента зимата мина, лятото ще мине, ето те си стоят. Влизат вътре, целят се с камъни. Има ли тук някъде люлки? Не. А искаш ли да има люлки? Да. Единственото забавление за децата в парка в Овча купел е този пясъчник. Той е направен импровизирано от майките. И майките, и децата от квартала очакват в парка скоро да бъдат поставени някакви съоръжения за детски забавления. Искам да има пазалки и юлки. Ама ние са там на това дърво са къде име. Оказа се, че в парка липсват и други елементарни условия. За осветление не знам дали е нужно изобщо да споменавам. Няма никакво осветление, нито по улиците, нито в парка. През пролета в парка са поставени нови плочки. Част от тях вече са напукани, а други деформирани. Условията в парка са ужасни. И моля ви се, елате и оправете това, което не е направено. Надежда има. От общината ни уведомиха, че фирмата, която е трябвало да постави двете детски площадки, не е изпълнила договора си. Той е изтекал още през април тази година. От тогава фирмата плаща неустойки за всеки просрочен ден. Към днешна дата изпълнителят е поел ангажимент да завърши детските площадки до 17 август 2012 година. От БНТ София ще следим случая.